Пак сме в екшена. Да разгледаме кутийка за инструменти. Tools 487. Ето е кутийка. Някакви тук други инструменти. Магазин Action. Има всичко. В Германия, в Хамбург. Всякакви. Клещи. Клещи. Кой е това? Да. Какво разглеждаш? Тия. Ето показвам някакви цени. Ефективно. Работи. Да отим нататък да разгледаме. Да. Масла. Всякакви масла в евроцените. Течност, мисля, че. В магазин Action сме. Това е огромен. Всякакви стоки. Ефтини цени. Има всичко. Това помпа. 8,47 помпата за колело. Седалките 6,49. Ластик колко са? 79 цента или 1,90. 8 бройки. Тим пак на витамини. Очилата. Аз има. Ето отгоре. Е така. Стелки. 7,49 стелки. Ето Umbro чорапи. 2,99 евро. Мисля, че са дебели 3 чифта. Umbro.